Хора, сега идваме точно с Аделин до магазина, да правим втората част и да поръчваме някакви неща, да видим с какво ще го напълним. И това, което видяхме, ето, Twitch Fishing, отвориме, намерихте. Мега яко писмо са ни оставили хората. Не знам как не се е включил Сота. А гей, то пише и тука, бе. На стъклото пише, ние сме твои почитатели, намерихме те. Виж, вишчето, зеленото. Яко. Много яко. Ай, първо изключиме алармата преди да ни намерят. Не винаги успяваме. И така, ако сте запомнили кода, напишете тайния код на магазина. Напишете в коментар тайния код на магазина, ако сте видяли, Аделин, какво натисна. Twitch Fishing, отвори, намерихме те. Ай, отваряй да видим какво има. Twitchfishing.com, отвори. Напред към 50k, някой иска да си направя татус, лайк. Логото, стани член. Уникално, уникално. И отвори. И отвори. Я да видим се. Намерихме те, моля, обади се на този номер. Дойда и да се снимам с теб. Чакам този момент от 2 години. Показваме номера, ама много яко го направим. Е, знаех, че трябва да правим магазин за дамско бельо. Е, сега ще чакай да се снимат с теб. А нали, иска пенки, пенки. Звъни ме на номера. Сега ще ви обясня как да стигнете до магазина. В момента се намираме на булевард Тодор Каблешков. Зад мен е Мол България. Отстрани е Комсет. И цепите само направо. Ще се опитам да ви го обясня по въздух, вода и земя. Хайде сега тръгвайте с мен. Ето това е място, на което може да се объркате, хора. Виждате това мостче. Тук има рекичка. Не преминавате по моста, еми биете директно в ляво. Насам и в края на улицата, пак в ляво и сме ние. Има огромен паркинг. Просто Google Maps леко го праща на там, затова съм начертал и карта с съкровище, за да намерите магазина, защото наистина си е доста трудно да се намери. Ето Аделин, какво е занемарил на работното си място, още не е почнал да работи. Следа от баницата. А вчера беше права реклама на воблери върху баницата. Някой даде идея да сложим Twitch Fishing на стената и ето Twitch Fishing вече е на стената. Сега ще реализираме голяма част от вашите идеи. Общо взето всичките идеи, които сте писали в коментарите, повечето от тях ще видите реални. Абе, ти за нас взели, ти за тебе ли са? Има ли? Маска. Аз си взел динари, за аз не ви казахте закуски, съм взел закуски. А ти си взел от красно се от хуите динари ли? Да. Дам ти 10 лет. Имаме лек технически проблем, след като Дани бояди за стената, след него Аделин бояди стената и стената пак е на бразди. Предприехме други мерки, боядисваме трети път една стена, затова се бавим. Е, това са златни рибки. Това е кой клас А, не знам си какво струва майка си и баща си. То е перления, виждеш ли го перления шаран? То е шаран това, брат. Да, ли, кой е? Какъв е този изрод, бе? Вижте хора какво намерих в Tubifex-а. Гръмнали саме с грамажа. Вината му стойката. Той е за тука точка. 250 и той тежи 30, това е 300 кг. Добре, дай поне по средата да отворим между шкафовете. Значи акварма мога да го сложим и тука, за да мога капе директно на него. Ще метна стотинка да мога капе директно. Айде, той е такова, ще го сложим и тука, виж. Някой даде идея за телевизор, взехме и телевизор, хора. Сега отиваме да го монтираме. Поне тук сме взели Twitch Fishing боксовете. Дани и Крис редат куки. Аделин се изнерви, хора. Не знам дали сте го виждали ядоса, но обаче единственото, което може да го ядоса, са нетактични шофьори, които са влезали в еднопосочна улица в насрещното. Това си олигофрен, не е лесно. Какво ти вика? Не, аз ще го набия, брат, не. Казах ви. Най-интересната история, Садио, кога сме имали един тир, щеше ни смачка в мантинелата и го гонихме от Дупница до Люлин. На един светофар и вече не ни беше в посоката и го убедих да се откаже. Иначе щеше да го гони до паркинга на Тирове. Помниш ли го това? Помня го, Йоня трябваше да го набие и то трябваше да го набие. От година годебна това симулатори, утре ще ловиме GT-та и туни, брат.
свичери и как намерихте магазина? То още не е отворил. Вие тук в квартала ли живеете някъде? Не. Аделина е рекламно лице на Парксайд в Лидъл. Ако Лидъл гледате това видео, спонсорирайте го, защото е изкупил всички бокулчак от магазина. Пари за ядене. И пак някой го размести. Дойде китайското, с работата почти сме приключили, имаме само още 168 часа работа. Айде, капнем и продължаваме. Чакай, бай, тая, чупи се стойката. Баш, е така трябва, е това ти е играта. Това го заснех. Монтирахме машината в Twitch Fishing Shop-а и продължавам. И когато ти забранят да ходиш на море, какво се случва? Та нещо ще пламне. Това с артефакта ще моля го извадиш. О, ще го прекина гръбнака направо, това си казвам. Да има снимка, ще го признае. Е, супер е това, човек. Това е голямо. Нали? Подарък за Twitch Fishing. Магазина. Запътили сме се да взимаме камъни за аквариума, така че да го приведем във вид. Не знам дали ще успеем за откриването, но се надявам да го направим. Сега отиваме с Дани до Горубляне, там ще си вземем камъни, защото в зоомагазина същите камъни са 5 лева, 2 кг, там за 10 лева ще вземем 50 кг камъни. Може да си изградиме вира до работата с 50 лева. А камъните не падат от небето. Ето тук виждате колко вида пясък има хората. И пясък, и камъни. Уникални. Ето, е това е брутално. За морски аквариум, но при филтрацията ще ми пречи на мене. Иначе е уникален ситен. Той е от Бали. Е така ще ти направим до рекичката, си мислиш, че си в Дубай. Мрамора не става. Колко събра? Това се е пребил. Това продава ли се? А, готино. Ама не знам дали ще то не е, отива, брат. Пристигнахме при камъните хора, сега избираме подходящи камъни с неутрално pH. Казва се, че момчето разбира доста от камъни. За аквариум. Е, това мисля, че ни е играта. Пишете долу в коментарите какво мислите за тези. И хора, сега сме на финала. Вече трета седмица стоиме на финала и ремонтираме. Аделин вика, готови сме. Остана ни още малко и така вече две седмици. Сега почваме да редиме. Е, тук са примамки, въдици и трябва да вземем още няколко кашона с примамки и въдици и да видим какво не достига, за да допълним магазина, така че да е фул, когато дойдат. Тук се очаква да е аквариума. Тук е стената, на която ще редим. Почваме да редим хора, да се надяваме до вечера всичко да е наредено и готово. А, в момента е минус 12 навънка, ако не успеем да сложим контакта до половин час, може да умрем от бяла смърт тук в магазин. А дали не изключи от тока? Събота, откриването, пичове, а ние сме до никъде. Всичко е пълен батал. Само Аделин има биволско спокойствие и вика всичко е готово, ама нищо не е готово. Даже него го и няма. Установихме магазина, че е леко празен и поръчахме един кашон с примамка. Сега почваме да пълниме и кутиите. Имаме още яко работа. Не знам изобщо как ще се оправим до откриването. Взехме пясъка, трябва да напълним и аквариума. Чакаме и Марто със стойката. Въобще е яко напрежение и никакво време. Не знам дали ще се оправим. Надявам се. И човека, който казва, че магазина е готов с кайците. Ето тук какво се случва. Навиваме, първо се навива, както съм ви казал неведнъж, монофилна подложка. След това навиваме влакното. Въпреки, че вижте какво съм купил специално за навиване на влакно. Това ни е опцията за сетовете, които правим. А, това е човека, който ви навива влакната. Черпете го кебабче или поне KFC. Нас, която ще спотнем и импортнем всички продукти.
Добре. Те си караш. Но ми дай време до тази вечер, защото съм седнал да го правя в момента. И утре сутринта ще дам някакъв фидбек. Добре, добре. На нас за събота ни е важно да може да налеем някакви продукти, че иначе стане мазъл. Добре, супер. Еми добре, действай го и като имаш нещо звънка. Проблем след проблем, хора. Първо магазина, вижте го как го почнахме. Стана по-празен, отколкото беше пълен, взехме кашон. С клиентки, опа, Коста, Дака. Ето го и техническия отбор. И те пристигат, те па са счупили машината, дето се прави аквариума с нея. Той шкафа за аквариум. Марто е донесъл за ретроката шаранджийска макара от едно време. Е, удари му от ячи. Те сега слагаме аквариума. Сме до никъде. Имаме проблеми с сайта, проблеми с магазина. Общо взето сме като нов дом. Как се казва, тая водещата. Общо взето сме като Мария Силвестър. Но стоп проблемация, а имаме два дни. Ето трябваше некой як Марто да направи площадка за слонове да играят. Аз му казах да е здраво да издържи 200 кила, той направи Том Тиркова арена. Ще паднем на долгия там. Ще паднем. Ще издържи ли, бе? Прави тест, бе, ще ти пусне един кючек и си какво. Има, дай. Стария работи, бе, да ли го бърна и вече да сме ударили нулата. А, така, удари и нулата. Още не сме започнали. Ето ги и щукарските кутии са готови. Виждате какви късмети има. Ротек спинер, тука се вижда даже. Тук някой ще има минус 10% forever в магазина на всичко, без значение техника или каквото искаш. Капото е тежкият път към успеха и печелите нищо. Да ме последвате в Instagram, TikTok, Facebook или YouTube. И аквариума е почти завършен, остава само да му сложим 200 литра вода, 50 кила пясък и рибите. Ей, трябва да хванем костурчета. А дали не, кой ли се закостурил? Надупка ли? Това е, хора, утре продължаваме. Ей, Вадалин, остава нощна. Айде, чао! До утре! Продължаваме с аквариума, хора. Слагаме пясъка, след това почваме да го пълним. Да видим дали ще сработи системата. Айде, идват големите мишки, освен на капацитет, обяснит и една малка. Дай да видим какво носиш. Гушоци. Оп, леко, внимай, че хапат, чакай, тия не са от хамстерите, това са си диви мишки. Тия са големи пухо. Тия са диви мишки. Тебе ще те сложа, там, при кашоните, при кутиите. При кашоните, да. Тук, виж, геле, тук съм го сложил, долу тебе ще сложа, там. Аз казвам на по-централно място. Гушоци. Гелето не заслужава да е по-нагоре. Там е добре. Изкриви ми кук. Там е добре. Те са големи неговите, къде и да ги сложим, се вижда. Ета яксват с резервните опашчици. Да. Сложи вътре стикерчета. Да, това, което не съм обявил, между другото, че на всички слагам резервни единични опашки. Нали, основните са с двойни и винаги има една резервна единичка. Добре, обещано ще зарежда Генчо Смайлс периодично. Я да една голяма батълска. Да, гледай един нов цвят сега. Абе, Ян, кога ще ми направиш на мен една такава? Трябва да направо да я пускам в аквариума. Оказва се, че гената ползва Nord Stream от 10 години. Да, 10 години тая въдица влезе в България, само да покажа. Как влезе? Нелегално, чрез господин Валерий Хинков, накратко професора, я донесе от Русия. Това беше, може би, една от първите джеркарки, която въобще е влязла в България. Ту никога няма да я продам, той имаше глупостта да я продаде, нищо, че си е фанал най-голямата риба до момента с нея. 8 и 100, не, две шестици и една седмица имам с нея. Колко двойки и тройки има, вече е отделен въпрос. Да. Тях не ги броим, ето то си личи колко е използвана пръчката. Ма тя ето, много яка. Има следи от употреба. Но... Той има и среди от зъби и люспи, тук къде си люспи. Забавили ето, куките. Ето, покажи даже надписа на Nord Stream вече. Вече да. Така се е позаличил. Фаворит 2 е модела. А, ти знаеш, че имаш и аз ги видях Фаворит 2. Когато говорихме, Фаворит 2, аз мислих, че е водят... Че е джеркбейта, че само това джеркбейт. Е, че е за джерко. Има я. Да я взимам ли тая? Ще я взимаш как? Ще взимаш, разбира се, те. За нашото племе трябва, между другото, ето на 10 години, виж колко плътно влиза.
Да. Виж колко плътно влиза. Тоест не се е изхабил и след 10 години риболов. Дръсни ти са да видиш, на само няма гръбнака да не си изтушиш. Е, Аделина, е, това трябва да го тръснеш. Е, чай ти покажа един джирк. Чай ти покажа един джирк, ама къде го оставихме? Сега гледай как ще ми подаде веднага нещо. Балкан лос, е, как бе, познавам даже единия Валентин. Даже сме правили риболов с него. Скивай какво ми е направо. Е, то не е ли за мене? Не бе, тази за Миш. За Миш? Объркава името, да. Ама няма с какво да го мятам. Ей, на мен не ми направиха, значи на теб са направили, дет няма с какво го меташ, на мен не ми направиха. Е, хубаво, си взема една така джърковица, щом си ловил 10 години с нея. Хубаво си ги барнали, но техните са много тежки, на теб да, трябва... с тази няма да имаш проблем, да. Ако си вземеш така джърковица на Nordstream. Явно си им е топ модел тая, щом след 10 години си я произвеждат. Облъзгана. Пичове, за мен тия 20 квадрата означават много. Хората, които ме следват от самото начало, знаят въобще как тръгна всичко. Първоначално канала беше с 6-7 секундни клипчета, които просто пусках риби. Всичко тръгна от Twitch фишингските метри и от стикери. Фално тръгнахме заедно от нулата с продаване на стикери и метри. С тях в началото едва успявах да си платя обяда в обедната почивка, докато бачках. Но ето виждате, че 2 години по-късно, с як и упорит труд и много голяма подкрепа от ваша страна, вижте до къде стигнахме. Всичко тръгна буквално от нулата, от тези хартишки и се стигна до тук. Надявам се това да е само старта за нещо наистина голямо, хора. Следващата мечта, която искам да осъществя е да има Twitch Fishing Yo, на който всички спинингисти да могат да се забавляват и да е само за спининг риболов. Ако успеем да вземем 2 гьола, може да има и за мирни риби. Надявам се до 3-4 години това да се сбъдне, защото съм сигурен, че ще мога да го постигна, защото знам, че имам вашата подкрепа. Работа, за да правя наистина това, което обичам и което ми идва отвътре. И колкото и да е трудно, защото повярвайте ми, наложи се да напусна работа. Като напуснете работа, хора на работа може да скатавате, бачкате по 2-3 часа, през останалото време скролвате във Facebook. Знаете за какво ви говоря? Пълноценно имате 3 часа, 4 работа, през останалото време въртите Facebook-а. Като напуснете работа, знаете, че всичко е във вашите ръце, няма нищо сигурно и съм бачкал и с месеци по 16 часа. Общо взето се опитвах да правя всичко сам, но по едно време стана невъзможно, защото работата стане твърде голяма, затова се наложи да включа в подкрепление и моите приятели и да им дам възможност да правят това, което и те обичат. Благодаря на моето семейство, че ме изтърпя и искам да се извиня и на семейството ми, което последните 2 години го лишавах доста от моето присъствие, защото се налагаше да бачкам по 12, 14, 16 часа, но се радвам, че ме подкрепят семейството, приятелите и близките. Въпреки че всичките ги беше страх да остана без сериозна работа и да стана безработен инфлуенсър. Ето част от нещата, които сме приготвили. Има всякакви марки, ръчно изработени воблери, само ще ви драсна нещо, а тук по кашоните има още примамки, които не сте първа ще изложиме. Има общо взето от чорапи, доблесни, въдици, макарите са там долу. Общо взето има всичко за сега. Стават те първа повече и повече работите. Аквариума е те първа подготвен. Не стигнахме да отидем да хванем костурчета заради големите студове. Но и това ще стане. Те първа ще апгрейдваме нещата и ще ви държа в течение с магазина за тези, които не могат да го посетят. Всичко ще бъде качено онлайн благодарение на Ели. Скоро ще има стикер и тениска с този дизайн. Мега як стана, много ме изкефи. А тук може да си мерите пастървите. Някъде 25 см, а позволеното е за взимане 22, ма ние така или иначе ги пускаме всички. Очакват ви и много други изненади всяка седмица. Магазина вече е почти готов, наблъскан със стока, още остават хиляди неща, а имаме адски малко време. Имаме доста проблеми. Още е тук с почистването, с реденето. Отделно имаме проблеми с програмиста, с системата. Там възникнаха проблеми. Тук с тоците. За аквариума въобще яко напрежение и предстартова треска, а още нищо не е готово, само дали не е запазил някакво такова биволско спокойствие, то виждате за какъв батал става въпрос. А буквално остават по-малко от 24 часа до откриването, което откриване, както ви казах, е събота, 23.01.2021 от 10 часа до 19 часа. И следващата седмица в понеделник си работиме от 10 до 7, така че може да дойдете и тогава. Носете си доброто настроение и маските и ако не успеете да дойдете събота през седмицата, за да не се бутаме и да не правиме тарпана. Няма да има откриване с баница и шампанско, въпреки че ни предложиха.
именно заради, най-вече заради вируса. Няма да го направя така, както ми се иска, така че ще сме по-разредени. Следващата седмица ще се виждаме пак. Още веднъж ви благодаря за подкрепата и до скоро. Адреса може да видите на картата, ориентирайте се по картата, защото Google няма да ви прати на правилното място. Дори Google не може да намери мястото, така че съм ви направил специална карта. Прегледайте клипа с дронските кадри, как се стига от Мол България или от Южен парк до тука. Коцето даже е направил схема на градския транспорт. Thank you, Коце! Така че не би трябвало да представлява трудност. Тук сме целия ден. Не бързите да идвате всички сутринта, може да дойдете през целия ден. Надявам се да успеем да обърнем внимание на всички. Не изяждайте мечтите си, а ги следвайте. До скоро, Twitch!